толкова неща сега в тази държава, за които не трябва даже и дума да става. Но когато си мълчи, живота просто си минава и място за теб в него не остава. Мисля да започна да говоря за онези така наречените. Тяхната организация ма е най-добрата, защото теб намира даже скрит в земята. Някой ден живота явно ще се промени, може би ще стане малко по-добри. Надявам се приятелю на теб да се прости и нов човек в теб да се роди. Това ни е държава. Може ли в 21 век да те убиват като куче? Душите си обаче този път не им надежда, въпреки това изглежда, че ни подвежда. И всичко някак си по-малко вече се руши. Светлината изчезва от нашите души. Колко дни до сега отпреди сме вярвали на хиляди лъжи? Но кой ще накара всеки тук да работи, без да мисли как друг ще изработи? Казва, че вървим напред, бъдещето сме ние, но как като всеки гледа пак да се напие? От толкова дрога, алкохол и трева, новото поколение си отива от сега. И в този ред на мисли, времето е малко и бъдещето светло, струва ми се все по-жалко. Така мисля, разбери и за моите думи. Искам да знаете всички, ако някой ви препъне, изправете се и продължавайте нататък. Не спирайте да се борите, не спирайте! Животът е една постоянна надпревара. В него всеки ден се преплита тъпата тънка граница между живота и смъртта. Между живота и смъртта.